Здравейте на всички фенове и играчи на StarCraft! В това видео ще се опитам да обясня максимално добре всички тактики, стратегии и варианти, възможни в тази игра, всички тънкости и аспекти, както за да ви помогна да подобрите качеството си на игра, така и като предизвикателство към самият себе си, дали мога да обяснявам и да предавам знанията, до които самичък съм достигнал и на други хора. Както навярно ви е известно, има няколко точки, над които ще трябва да се спрем, всяка от която по-отделно ще бъде подробно разгледана. Това са 1. Микроконтрол, 2. Макроконтрол, 3. APM, 4. Тайминг, 5. Варианти, добавена от мене точка, 6. Map контрол, 7. Скаутване на картата и 8. Особености на картите. Има и 9. Психология на играчите. Микроконтрол. Микроконтролът обхваща всички движения на единиците по време на сблъсъци, които могат да бъдат извършени чрез контролът на съответният играч. Последователността на задвижваните команди, изборът на приоритетна цел и така нататък. Той може да се раздели на 3 подточки, наречени микрос, протос, микросъзерк и микросъстеран. Ще започна от там, че всички единици притежават 3 режима на действие. Това са команда за атака, команда за патрул и команда за движение в дадена посока. Макар че при работности съществува и команда за събиране на минерали и такава за възстановяването им на режим за събиране. Освен това, има поредица от възможни грешки, които би трябвало да бъдат номерирани и описани. Например, още в началото на играта се изпраща работник, който да разкрива карта, за да намери локацията на противника и да разбере с какви сгради той е започнал. Но ако сте задали атака вместо движение на работника или на определената единица, може да се случи така, че по пътя си да попадне на движеща се срещу положна противникова единица и така да се отклони сериозно своят път или дори да се наниже на защитна кула. Подобна грешка се случва най-често с линговете на зерга, изпратени на ръж. Например, при сблъсък на марин срещу марин побеждава онзи, който започне да стреля пръв по другия. Така че дори когато се сблъскат напълно равни по брой юнити, не е задължително завършекът на битката да бъде равен, а това зависи не само от случайността, но и от начинът им на управление. Обикновено при битка на зелоти с зелоти или на други еднакви по род единици с други се ползва следната логика. Всяка единица произвежда определени удари в интервали от време. Това означава, че ако единицата бъде унищожена, тя ще спре да нанася удари. Това означава, че ако фокусираш ударите на твоите 5 драгуна върху един противников драгун, той ще бъде убит преди да произведе повече изстрели, което на свой ред означава, че се получава прогресивно лавинообразно спадане на ударите, които получаваш с всеки следващ убит драгун. На практика голям процент от армията ти може да бъде съхранена след проведена битка, само в резултат на правилното й управление. Тук обаче трябва да се обърне внимание на една тънкост. Ако 6 драгуна едновременно стрелят по един драгун, то на практика ще си произвел 2 напразни залпа, поради фактът, че 10 удара са напълно достатъчни за разрушаването на един драгун без апгрейди. Затова след 2 залпа на 6 драгуна се получават общо 12 удара, от които 2 са напълно напразни. Затова 6-тият драгун трябва да бъде пренасочен да стреля по останалите юнити. Ако сте се затруднили в осмислянето на казаното до тук, то може да върнете назад този видеоклип и да го прослушате наново. Единиците в StarCraft се делят на няколко типа и подтипа или са комбинация от тях. Като първи тип това са земните единици, а втория тип това са въздушните единици. Като първи подтип това са невидимите единици, а като втори подтип това са всички единици, които стрелят. Единиците, които стрелят, пък се делят на такива, които стрелят само по земя, само по въздух или смесено. Единици с рейндж или единици с сплаш удар. Тук мога да добавя и единици с апгрейд за бързина и такива без и така нататък и така нататък. Друг пример за микроигра може да бъде за битка между зелоти и танкове на Терана. Танковете на Терана имат 2 режима или 2 състояния. В едното състояние те могат да стрелят, движейки се напред, но с тази подробност, че стрелбата им е с ограничен обсег, а също така
е и по-слаба. За да имат далекобойна изплащ стрелба, те трябва да преминат в режим на разпъване, което отнема и някакво време, а в този режим те не могат да се движат. Това е удобният момент за атака на всички земни юнити срещу танковете. Защото първо, всяка твърде доближила се до танка единица не може да бъде ударена от далекобойната стрелба, или ако бъде ударена от тази на друг танк, то тя ще порази и съответния танк. Още по-лошо е положението, в което по танковете има и заложени мини, защото една или две мини могат напълно да изпарят на газилите ги машини. Това е грешка, често допускана от теранските играчи. А начините да се превземе танково сборище не се ограничава до един, тъй като чрез совалка може да се снесат юнити директно върху танковете, с което и ще се избягват първоначални нежелателни удари. Разпънатите танкове са лесна плячка и за юнити с специални магии, като например царицата на Зерга, локдаунът на Госта, стазисът на Арбитъра, стормът на Хайк Темплъра и няколко други. Микроиграта разглежда и битките, получаващи се с смесени юнити. Например, ако имате стрелящи и нестрелящи юнити, нестрелящи юнити трябва да са на преден план, но и трябва да поддържат подходяща близка дистанция с стрелящите юнити от задния ред. Същото нещо може да се направи с смесване на въздушни и земни юнити едни върху други, защото така се получава голям фокус на удар върху малка площ. Например, хидри, муталиски и лъркери могат да се съберат на едно единствено място, но да стрелят на един глас. Не знае дали сте забелязали, че единиците с по-рядка честота на удара имат по-силен удар от тези с по-честа честота на удара. Добре е обаче такива единици да се смесват, за да не се получава така, че танкът да бъде разрушен между два свои удара. Ако има маринки и танкове на едно място, те ще се допълват едни с други. Подобни допълвания има и при трите раси в различни варианти, на които тук няма да разгледам. Микроигра означава и още да се комбинират различните единици с различните им свойства. Например, стреляща единица, която може да се качва в совалка, може да убие много земни единици, стрелящи само по земя. Ако непрекъснато я качвате и сваляте от совалката, докато чрез стрелбата си не порази всички цели. По принцип, всички юнити разполагат със своя собствена интелигентност от изкуствен интелект, но ако оставите своите единици сами да водят битка и да вземат решения, то вероятността решенията им да са правилни е малка. Програмата им не е толкова съвършена и не включва всичките фактори, които трябва да се вземат на предвид. Например, вие може да предпочитате да разрушите директно главната база на вашия опонент, жертвайки своите юнити, но това да се окаже по-правилното решение. Може да фокусирате удара върху неговия детектор и така в следващата атака да го победите чрез невидими единици. Сплитът на работниците също спада към микроконтролът. В началото на играта е важно да бъдат добре разпределени по различни минерали, за да не си пречат за събирането. Работниците имат свойство да се събират в една точка, когато всички заедно се лекнат един минерал, което също така може и да създаде силен фокусиран удар върху една точка. Другото свойство на събирането на куп на работници е, че след като им дадеш команда за стоп или знакът с Хикс, част от тях могат да попаднат зад минералите в заградената от минерали област. Играчите ползват това свойство най-вече за спиране на ръж от куличка на Протоса. Макроконтрол. Макроконтролът или макроиграта включва подредбата и начинът, по който се строят сградите в главната ви база, както и последователността на пускане на единици, строящи се от тези сгради. Включва и разбирането на играча за продължителността от време, нужно за построяването на дадена сграда или единица. Разбирането, че при спиране на вече пусната за строение сграда се губи част от ресурса, инвестиран за нея. Подредбата на сградите в главната ви база е важен, защото от една страна разполагате с ограничено застроение пространство, което трябва да бъде експлоатирано икономично и целесъобразно. Добре е да се научат всички начини за затварянето на входовете и рампите по различните карти и с трите раси. Входът ви дава предимство при дефанзивна игра. Добре е бойните кули да стоят винаги зад други сгради, за да бъдат недостъпни за обграждане от вражески единици.
Начинът пък на подреждане на гейтовете на Проца, например, може да предизвика заклестването на драгуна между тях, което ще доведе до умишлено саморазрушаване на сгради. Същият проблем се среща и при по-едрите терански юнити, като танкове или голияти, когато сградите му са неправилно построени. Другото нещо, с което трябва да се съобразявате при застрояването на своята площ, е, че трябва да имате достъп до всяка част от своята база и за целта е необходимо да има коридори между сградите. Често се случва така, че при дроп или при атака върху главната ви база от въздушни единици, вие не можете да реагирате своевременно със своята армия, защото тя е блокирана от собствените ви сгради. Добре е да строите важни сгради, като тези за апгрейдите, в по-недостъпни места, за да имат те достатъчно време да произведат нужният апгрейд преди да бъдат разрушени. Редът, по който се произвеждат юнитите, също е от значение, защото единици, които имат енергия за събиране, като медичките на Терана, например, трябва да се произвеждат първи, за да имат повече време за събиране на енергия. APM или Action Per Minutes представлява скоростта, с която се управляват юнитите. Взема се в предвид общата скорост на мишката и клавиатурата взети заедно, като е добре да сте научили бързите бутони от клавиатурата за задаване на команди, създаване на групи, пускане на магии и всичко останало. Комбинацията от мишка и клавиатура ви осигурява относително добра средна скорост на управление. Може да се разграничат два вида APM, този ползван за микро и този ползван за макро играта. Всеки е чувал твърдението, че времето е пари, но никой не знае по-добре, че секундата може да бъде определяща за крайният изход на играта от играчите на StarCraft. Има определени полезни съвети, спестяващи ви забавяне. Например, при строение на пилони с проба може да направите завъртане на 360 градуса, построявайки 4 бързи пилона. Може да строите с 2, 3 или повече проби едновременно, което ви позволява да сте готови на време с производството, а и да вкарате в употреба всички излишни минерали. Създаването на група от по 12 юнита също ви пести време, позволявайки ви да зададете едновременно команда на всички. Ако се занимавате прекалено с пренасочването на произведените от сградите юнити, рискувате значително да ограбите своят APM чрез напълно излишни кликания. Организирането на вашите акции трябва да е такова, че със всяко движение да извършвате полезно действие. Повтарянето на едни и същи команди по няколко пъти трябва да се избягва, като фокусирате своят ум върху процесът на играта. Строенето на по-малко количество юнити с по-високо качество и ефективност спестява от вашия APM, както и дефанзивната игра. Таймингът. Това понятие е въведено и се използва, за да се обобщят всички времеви рамки, възможности и ограничения на единиците и сградите, защото за построяването на всяка единица или сграда е необходимо малко или повече време. С други думи, всяко нещо с времето си. Някои единици могат да бъдат създадени преди да изтече минималното определено време за това, защото първо е необходимо да е събрано определено количество ресурс и да има налични определени сгради, за да имате достъп до други единици и сгради. Например, так дропът на Терана става около 6-та минута на играта в най-добрият случай. От теб се изисква да обмислиш какви са възможните единици, с които може да разполага противникът за изтеклото време и да помислиш с какво да ги контрираш. Ако определена планирана атака закъснее, то желаният резултат може да не бъде постигнат. Знаейки това, играчите ползват различни методи, за да се забавят и не други. Например, ако вкарате работник в базата на Зерга и му построите газ станция преди той да е пуснал своята, забавяйте произвеждането на първият апгрейд на зерлингите. Протосите пък пускат пилони на мястото на приставката на факторито, за да забавят построяването на тази приставка. Възможно е противникова проба да се заклещи чрез пуснат пилон и да се забави събирането на минерали. Може да поставите проба точно до работникът на Зерга, така че да забавите пускането на пула. За да се спести време, се използва и още тактиката с прокси сгради, в смисъл, че това са сгради построени някъде по-близо до базата на противника, така че излязлата единица по-рано ще направи атака. Както вече казах, всяка единица се нуждае от определено време, за да бъде произведена. А и също така, освен броят удари, е необходим и определено време за разрушаването на дадена сграда. Например, драгунът е по-скъп и се строи по-бавно от зелотът и е по-трудно проходим, но за сметка на това притежава
земна и въздушна стрелба, при това и с по-голям демидж. Но обърнете внимание на това, че зелотът, макар и с по-слаб удар, по-бързо разрушава пилон за разлика от драгуна. Защото ударите на зелота с по-кратък интервал. Освен това, зелотът е изключително проходим, в смисъл, че се провира между сгради на места, където драгунът не може. Правенето на апгрейди за бързина на различните юнити, строенето на тунелите на зерга или ползването на телепортацията на арбитъра са все неща, които ви спестяват време. И определено мога да кажа, че таймингът е свързан с вашия APM. Определено мога да кажа, че има и неща, които не могат да се случат след изтичане на определено време. Например, ако не успеете да наврете своите единици в базата на терана преди да се затвори входа, по-късно едва ли ще имате този шанс. Едва ли ще бъде разрушен от нападащата армия от батъл крузери, ако секунда преди това сте разрушили всички терански сгради на вашият опонент. Има определени тактики, в които трябва да прескочите строенето на работници, за да пуснете важна сграда, така че да се построи възможно по-рано. Варианти. Сега моля, не бързайте да затваряте видеоклипа и не се шашкайте от тази главоблъсканица. Зная, че информацията може да ви дойде в повече, затова може след време пак да се върнете на тази част и да я осмислите наново. Постигането на майсторска игра не се случва за един ден, нито може да се усвои за един час с няколко полезни съвета. Схемата, която виждате на вашия екран, представя възможните варианти, от които може да стартирате в игра на 3 в 3, при това на карта за 8 човека. Като расте предварително са оговорени да бъдат 1 зерг, 3 терана и 2 протоса. В противен случай вариантите ще бъдат доста повече. Например, ако играчите са 8 или са в различни комбинации от траси, като 3 терана срещу 3 терана, 3 зерга срещу 3 зерга или 3 протоса срещу 3 протоса и така нататък и така нататък. Но хората, които биха казали, че StarCraft е проста игра, бих отговорил: да, така е, но не е за прости хора. Виждате колко е сложно в действителност и колко информация се изисква да бъде запомнена. На схемата пред вас виждате 8 големи квадрата, разделени на по 4 по-малки сектора. Всеки един малък сектор представлява един от 32-та варианта възможни да се получат при наличието на следните раси и проиграчи. Ако забелязвате, тук дори не съм предвидил да има играчи на средните локации, което би увеличило и удвоило допълнително числото от варианти. Тук може да зададете въпросът: защо е важно в коя част на картата се падам аз и моите съотборници? Ами отговорът е, че това е изключително значимо поради ред причини. Например, ако сте се паднали на 11 часа и сте с протос, а на 12 часа има зерг, вероятността да бъдете изнесени от зерга е твърде голяма, поради фактът, че протосът, за разлика от терана, има по-слаби работници и не може да се вдига главната база, нито може да я поправя. И поради това, че първата му кула би се построила едва на границата на необходимото време, което е нужно, за да се спре ръшът на зерг. Ако пък сте протос и сте се паднали в долния десен ъгъл, то дропът на 2 танка ще ви изкара от игра преди да сте се усетили. Ако сте теран и сте се паднали долу в средата, то имате шанса да направите лесен за запушване вход и веднага след което може да преминете на танк дроп. Ако пък сте теран на 7 часа, може да бъдете закулен от проба на протоса, пускаща 2 пилона преди това. Истината е, че вариантите от начина на започване, комбинацията с особеностите на расите и съответните играчи и стилът им на игра могат да бъдат толкова много, че не само в България, но и в света няма да намерите човек способен да обработи всичката тази информация за толкова кратко време, колкото трае началото на една игра. 6. Map Control. Да, това е съвсем отделен раздел, защото за него се изисква вашето раздвоено и разстроено внимание. Да се контролира картата е от решаваща важност за вашата победа. Контролът над картата не представлява само борба за наличните на нея ресурси и находища, но и да разполагате с възможно повече площ за строение на сгради и същевременно да ограничавате своят противник в разполагането му над по-голяма площ. Скалъпването на картата всъщност е част от map контролът.
За целта се ползват най-вече единици с рейндж, ограничаващи застрояването на картата с кули. Да имаш много минерали, но да нямаш площ, на която да разгънеш своите ресурси, е равно на загуба. Във всеки един момент трябва да проверявате своето ниво на контрол над картата. Дали сте блокирали на време мястото, което противника иска да присвои за своя експанд и дали имате достатъчно свои експанди. Обикновено картата се контролира от играчът създал по-силната армия. Затова и усилията на всеки би трябвало да са насочени на там да наделее на чуждата армия. Мап контролът включва способността ви да разделите своите единици и да водите битка едновременно на няколко места на картата. Скаутването на картата. Скаутването на картата представлява събирането на нужната информация, чието притежание ви дава насока за това какво действие да предприемете. Въпреки че логически може да се досетите за доста от нещата, които могат да се случат, все пак те се подчиняват на вероятностният процес, който ние наричаме късмет, докато разкриването на вражеските позиции ви дава сигурност и яснота за посоката на играта. В началото е добре и дори задължително да се изпрати работник, разкриващ локацията на противниците, както и това по какъв начин са започнали играта. И трите раси си имат свои предимства и недостатъци в начинът, по който проучват картата. Например, единствено протосът разполага с невидим детектор, което не само прави по-защитен този детектор, давайки му по-голям шанс да разкрива, но и това, че детектор му позволява да види по-голяма част от реалната картинка. Зергите могат, освен работник, веднага да изпратят и своят летящ оверлорд, който им дава предимство в скаутването в началото на играта спрямо другите две раси. Но тераните пък могат да вдигнат първата своя сграда и почти на същият принцип да надникнат над съседната локация. Комсатът на терана пък е най-безопасният и бърз начин за разкриване на част от картата, макар това да изисква някакво време и енергия, то желаният ефект е винаги 100%. Разбира се, вие може да скриете част от своите единици под сградите на терана, ако сте теран, или да си ги качите в совалки, което се случва твърде рядко, но не е изключено. Единици с рейндж като танковете на терана имат нужда от допълнително разкриване на тъмната мъгла, за да бият надалеко. Също правило важи и за high ground локациите, които също допълнително трябва да бъдат разкривани. Царицата на зергите разполага с много подходяща магийка за скаутване, наречена Паразит Detected. Впрочем, знаехте ли, че и двете магийки на кралицата на зерга правят невидимите единици видими? Да не забравяме магийката на теранската медичка, ограничаваща видимостта, която може да се нарече контраскаутваща магия. Скаутването е необходимо още и за ранното предупреждение от дроп на ривъри, например, или атака към главната ви база, което е основателна причина да поискате помощ от своите съотборници, ако играете 3 в 3 игра, защото те са неспособни да следят всичко, което се случва на картата по всяко време. Така че винаги известявайте за отправената ви атака, защото лично според мен хората, които не викат за помощ, са си чисти нубове, защото заради такива пропуски се губи и цялата игра. Особености на картите. Въпреки че няма толкова много разновидности, все пак има поне 3 типа карти, на които ще обърна внимание. Първият е този на карти като Big Game Hunters, на които няма рампи, но разполагат с почти безкрайни минерали. Тази карта е с несиметрично разпределение на локациите. Вторият тип карти са тези, на които може да се играе 2 в 2 игра на тях. Има рампи и висок терен, и минералите са изчерпаеми, както и гъста. На първите две карти общо е в това, че имат входове или рампи, които могат да се блокират и да се играе дефанзивно, но разликата е, че на Big Game Hunters има лесен начин за ранни закувания и места за дропване на танкове, докато на малките карти рядко има точно такива места. Но все пак теренът може да даде предимство на един или на друг играч. На малките карти най-често разпределението на локациите е симетрично. Ако се стремите към по-честа победа, то определено трябва да играете на една и съща карта, за да може да я освоите и да ползвате нейните особености. Другият вид карта, това е карта за fastest игра, която граничи с карти за Use Map Settings, защото ако бъде разрушена веднъж главната ви база, повече не може да се построи на същото място.
Разликата при тази карта е, че там и стратегията и приоритетите ви са различни. По-изгодно ви е да играете за бърз дроп над работниците на вашия опонент, отколкото за масирани единици. Макар че второто се постига много по-лесно и ефективно от на която и да е друга карта заради ускорените темпове на развитие. На някои фастест карти се забелязват и неутрални работници на Зерк и на Теран, за да може Протоса да си ги превземе да играе с 400 или с 600 лимит, което си е доста дисбалансирано и може да се нарече още карта създадена за Протоси. Да, определено фастест картите са Протос карти, няма какво да се кривим, но картите с черпаеми ресурси пък е по-вероятно да се получи равна игра. Съгласен съм, че равните игри са рядкост, но все пак на малката карта са по-вероятни, тъй като е възможно и двамата играчи да останат без минерали и без възможност да се самоунищожат. Има още един вид карти и това са въздушните карти, на които се изграждат малко по-различни умения. Психология на играчите. Това е доста отвлечен аспект, като че ли няма връзка с играта, но се замислете за момент. Нима вашият ум не следва определени алгоритми и логики, които в даден момент могат да бъдат разбрани и предвидени. О, и още как! И от шахмата сме научили, че разсейването на противника с думи може да доведе до превес над него, а в StarCraft ние не играем срещу компютри, а срещу хора. Другото интересно нещо при хората е, че те се влияят от наложената мода или, например, от статуса на своят противник. Понякога това, че се страхувате от вашият опонент и го смятате за по-силен от себе си, може да ви изиграе лоша шега и същият ефект се получава от подценяването на противника. Тук идва и място на спекулацията, чрез която по-слаби играчи побеждават по-силни от себе си играчи. Просто разчита се на малко късмет, който обаче вие преиначавате като свое умение. По-повърхностните играчи лесно се заблуждават. Повечето от реакциите на човекът могат да бъдат предвидени от старите играчи. Освен това, аз мога и да направя психологически профил на някои играчи и да съм запознат с начините им на игра. Впечатление ми е направило най-вече това, че много от хората, играещи тази игра, допускат едни и същи грешки стотици игри подред и нищо не променят. И какъв е смисълът въобще от вашата игра, ви хора, след като вие не променяте нищо в нея и това означава, че играете само заради тръпката от самата игра и нищо повече. Всъщност истината е, че ние постоянно сме заляти от голямо количество подсъзнателна информация и от толкова външни дразнители, като разни странични и случайни шумове, например, че рядко си даваме сметка за това колко много ни влияят върху концентрацията и как сме почти неспособни да направим дори най-прости неща. Изкуството да бъдеш добър в тази игра, както и във всяка друга, е да бъдеш изцяло тук и сега и никъде другаде в своят ум. Да приглушиш шумът на своето сърце и да чуеш логиката на ума. Студената пресметливост е всичко, което ви е необходимо, за да бъдете добър играч. Истинската трудност тук е да си пренастройвате клетките на вашият мозък, за да възприемате иновативни и нестандартни начини за подход към едни и същи ситуации. Да не се повтаря една и съща грешка два пъти е непосилна тежест за някои хора, но тъкмо това изгражда вашите умения. Опа! Определено идва и краят на това видео. Определено не можах да бъда достатъчно изчерпателен, но поне се постарах. Защото трябваше да се поговори малко за размерите в пиксели на сградите и единиците, за разликата между работниците на трети раси, които нямат един и същ коефициент на полезно действие в събирането на минерали и газ. Има и някои метатрикове възможни за прилагане в играта, като слагането и махането на пауза, точно когато ви дропят, за да ви направят сторм. Даването и махането на дипломация, за да се получи по-изненадващ удар от мини или лъркери и как работниците могат да минат през вражески единици, селектвайки един минерал. Но всичко това трябва да бъде обект на вашето лично изследване на играта. Последно искам да кажа още нещо. Забелязал съм, че някои хора не знаят как да ползват прекият път до създадена игра. Просто имате табло, имате меню с приятели горе вдясно. И когато някой ваш приятел влезе в предверието на създадена игра, може да го последвате чрез зелената стрелка. Благодаря на онези, които останаха до края на това видео. Това беше всичко от мен.